Въоръжен грабеж на инкасо е извършен тази сутрин в София, съобщиха от пресцентъра на МВР. Сигнал е постъпил към 10 часа и 41 минути на телефон 112. Грабежът е извършен на едно от нивата на паркинга на столичен търговски център на булевард Цареградско шосе. По първоначални данни, 4 души са стреляли по инкасото. Те успели да отмъкнат пари, но към момента не се знае точно колко. След това избягали с кола. Не е известно в каква посока са тръгнали.